Добре, първи урок по гитара. Опа, само съм. Първи урок по гитара. Ще свириме днеска тази мелодия. Добре. За да свирите тази мелодия, първо трябва да направите 6-та свободна струна. После 6-та и трето пракче. После 6-та и 5-то пракче и се получава после правите още една свободна и вместо още после се получава така. И после цъкате на трето пракче 6-та струна, после на 7-мо пракче пак 6-та струна, после на 5-то пракче 6-та струна и после свободно. И се получава това. После, нали, правите свободната. После пак с 6-та струна трето пракче, 6-та струна пето пракче, връщате се на трето пракче и свободна. И се получава Благодаря, че гледахте клипа ми и до скоро!